Така, приятели, здравейте! Сега искам да направя едно важно видео, в което а, да споделя с а, вас а, кога според мен е добре да ползвате услугите на агенция, на фирма, която се занимава с дигитален маркетинг, Google реклама, Facebook реклама, SEO и подобни неща. Сега, а, много хора, които стартират своята дейност и не са се занимавали никога а, с. А, нея се обръщат към а, агенции, които да се занимават с маркетинга на техните продукти и услуги. Според мен това е много голяма грешка, поради факта, че а, един предприемач в която и да е сфера, трябва той да знае как да продава продуктите и услугите си. Трябва той да, се успя, да успява да го направи това нещо на някакъв мащаб, дори и мащаба да е малък, за да може да предаде опита си на агенцията. Защото на агенцията трябва да се гледа като на партньор не за спасяване на дадена дейност, не, това не е survivor, а на партньор за мащабиране на дадена дейност. Тоест, а ти, примерно, инвестираш успешно 1000-1500, примерно 2000 лева на месец. Справяш се. Или по някакъв а, друг начин успяваш да привлечеш клиенти за твоите продукти а, или услуги. Вече, когато нещата започнат да станат по-сериозни и искаш някой, който има опит с по-сериозни бюджети, знае как да ти оптимизира нещата, как да ги реорганизира, как да ти пренаправи сайта, как да ти пренаправи кампаниите и така нататък, тогава е, добре да се обърнеш към агенция, защото а, в този случай, в тази ситуация, предприемачът може да сподели опита си с агенция. Така вижте, аз успявам да привлека клиентите си така и така, правя еди какви си активности, с които постигам еди какви си резултати. Какво може да се направи, за да се мащабира тази дейност? Може ли изобщо да се мащабира тази дейност, защото има дейности, които не подлежат на мащабиране? Или при при които не може да се прави економия на мащаба, или а, при които развитието на дейността е свързано задължително с обучаване на нови хора, с тяхната допълнителна квалификация и така нататък, защото ако такава е ситуацията, а, развитието. И оголемяването, ако мога така да кажа, на съответната дейност ще се случи доста по-бавно и по доста по-различен начин, тъй като ако вие имате да кажем или искате да развиете дентална клиника или някакъв център, при който съответните специалисти се обучават много дълго време, от 3, 4, 5, 7, 8, 10 години или дори 3, 4, 5 години, това е процес, който отнема време. Не може съответния специалист да се обучи толкова бързо. Просто така стоят нещата. Например, един дизайнер, за да стане така горе-долу адекватен, поне 3-4 години, този човек трябва да прави дизайн и най-добре да го прави под, под менторството на някой човек, който знае за какво става въпрос. Докато ако вие произвеждате продукт и го продавате в мащаб, нещата стоят по съвсем различен начин. Вие сте го произвели, създали сте го този продукт и го мащабирате. Ако произвеждате. 20 бройки на ден, може да искате да произвеждате 50, 80, 100, 200, 300, 500 и така нататък. Така че трябва да помислите всъщност в каква ситуация се намирате вие. Но задължително научете се да продавате сами вашите продукти или услуги. Изкарайте някакви курсове, направете някакви обучения, практикувайте сами известно време или отидете, станете част от някакъв екип, опитен екип в сферата, в която искате да се развивате и тогава прожект напред. Иначе нещата са много трудни и просто а, да се стартира всеки път от а, зелена поляна, без никакъв опит на предприемача, дори опитна агенция, в а, каквато категория вече попадаме ние, защото известно време и ние трупехме опити и така, така, така. Но а, от зелена поляна е много трудно да се стартира, защото и опитната агенция няма как. А, а, екипа да погледне в някакво кристално кълбо и в него да види точно нещата, които трябва да се направят. Всичко е проба и грешка. Един опитен екип има много по-голяма база и може да тръгне много по-адекватно. Но когато съответният предприемач не може да сподели своя опит с агенцията, много, много трудни са, са нещата. Няма какво да се ложим. Много са предизвикателни. Така че това е важно. Важно е откровено да се комуникират нещата и хората да не влизат в заблуда, тъй като върви една, това е почти като реклама, като заблуда, че едва ли онлайн бизнеса се прави с штрак на пресетка. Штрак и нещата се получават. А нещата изобщо не стоят по този начин. Трябва самият търговец да има доста голям опит за продуктите или услугите, които той или тя ще предлага. Да се изпълняват качество, нещата да са организационно на добро ниво. След това да има един добър, качествен онлайн партньор, който да може да комуникира и да мащабира това, което е доказано, че работи. И освен това, самия партньор, който да помага за дигитализацията, да има и той а, своя си опит. Как се организира един технически проект, как се работи с съответните платформи и оттам на да се, да се напаснат а, съответните работни процеси. Това, което исках да ви разкажа, надявам се, че това ви е било полезно. Хубав ден ви пожелавам и до нови срещи.